46-тият президент на Съединените щати прекрачи прага на Белия дом. Най-възрастният президент в американската история, демократът Джо Байден. Защо двамата президенти, бившият Тръмп и настоящия Байден, не се срещнаха? За посрещането и изпращането, за очакванията и заявките, сега в новините с преки включвания от Съединените щати. Започваме. Големият ден настъпи на една различна по дух и мащаби церемония. 46-тият президент на Съединените щати Джо Байден положи клетва. Всичко за церемонията на живо от Вашингтон. Масова имунизация в България. В края на месец април, ако бъде одобрена скоро ваксината на AstraZeneca, прогнозира главният държавен здравен инспектор доцент Ангел Кунчев. 20 години затвор за Виторио Александров, който уби 23-годишната Дарина и едногодишната им дъщеричка. Явно с българските институции беше по-важно публично да обяви, че убийството на двама човека, живота на двама човека, на едногодишно дете, струва 20 години. Прокуратурата протестира присъдата и отново поиска доживотен затвор без право на замяна. Създаване на Балкански хъб на обществените телевизии обмисля ръководството на БНТ. Първата стъпка от днес – споразумение с телевизията на Република Северна Македония. Започва по света и у нас. Аз съм Маделина Радева. Добър вечер, аз съм Спас Кьосиф. Голямата световна новина идва от Съединените щати днес. В деня на инаугурацията старата и новата власт не си подадоха ръка. Тръмп и Байден не се срещнаха. Телевизионните камери следят всяка стъпка на двамата американски президенти. Много знаци и жестове правят церемонията по встъпване в длъжност на 46-тия президент на Съединените щати. Различна. Много пъти днес се чу за първи път. Ще четем знаците с помощта на специалните ни пратеници във Вашингтон след секунди. И така, Джо Байден положи клетва. Той е 46-тия президент на Съединените щати. Безпрецедентни мерки за сигурност. Строги антиковид мерки. Една наистина различна церемония. Тръмп няма да има обща снимка с Байден на прага на Белия дом и вече е напусна Вашингтон. Как положиха клетва Джо Байден и Камала Харис? Вижте. Аз, Джозеф Робинет Байден, тържествено се заклевам вярно да изпълнявам длъжността президент на Съединените щати и по най-добрия възможен начин да съхранявам, пазя и защитавам Конституцията на Съединените щати. Така започна мандата на 46-тия президент на Съединените щати Джо Байден с присъщата тържественост, но в далеч по-скромни мащаби. На трибуната пред Капитолия присъстваха едва 200 души, а на National Mall едва около 1000. Единство, решителност и признание, че Америка я чака много тежка работа. Това е деня на Америка. Това е деня на демокрацията. Ден на история и надежда, на обновление и решимост. Днес празнуваме не триумфа на кандидат, а на кауза. На каузата на демокрацията, на хората. Волята на хората е чута, волята им е изпълнена. Научихме отново, че демокрацията е ценна, демокрацията е крехка. И в този час, приятели, демокрацията надделя. Байден благодари на предшествениците си и изрази увереност в силата на американската нация. Благодаря на предшествениците си от двете партии, които днес са тук. Благодаря им от дъното на душата си. Току-що положих клетва, която всички тези патриоти също са полагали. Клетвата за първи път казана от Джордж Вашингтон. Но американската история не зависи от някого от нас или от някой от нас, а от всички нас. И ние, народа,
търсим по-перфектен съюз. Това е велика нация. Ние сме добри хора. Преди началото на церемонията, химнът на Съединените щати беше спят от екстравагантната певица Леди Гага. А след като Камала Харис, първата жена вице-президент в историята на Съединените щати, първата афроамериканка и първата с азиатски корени положи клетва, на подиума се изяви друго музикално име – Дженифър Лопес. По-късно на военното гробище Арлингтън Джо Байден ще положи цветя заедно с още трима американски президенти – Джордж Буш, Бил Клинтън и Барак Обама. А ето как ще запомним мандата на отиващия си Доналд Тръмп. 4 турбулентни години, скандали и безброй съобщения в социалните мрежи. Тръмп е единственият президент, подложен на 2 процедури по импийчмент. Един от малкото управлявали само веднъж. Противоречива фигура, която ще остане в историята като най-необичайният президент на Съединените щати досега. From this day forward, it's going to be only America first. America first. 4 години, в които Съединените щати и светът бяха свидетели на най-необичайния мандат на американски президент. С размах на опитен бизнесмен и с поведение, присъщо на реалити звезда. Доналд Тръмп влезе в политиката без никакъв опит, но беше убеден, че ще се задържи там още дълго. Но американците решиха друго. През ноември рекордните 100 милиона подадоха бюлетини по пощата. Започна дългото броене на гласове, а утрото на 4 ноември не даде отговор на въпроса кой ще бъде новия президент. Тръмп обаче имаше свой отговор. Ние наистина спечелихме изборите. Спечелихме ги! Вярваме, че тази вечер съм на път да спечелим изборите. Последваха 4 дни на неяснота. Всеки глас беше важен. От щаба на Тръмп поискаха повторно преброяване на места. Резултатът стана ясен. Джо Байден е избран за президент. Обещавам да бъда президент, който се стреми не да разделя, а да обединява. Който не вижда червени и сини щати, а само Съединени щати. Но Доналд Тръмп не призна поражението си. Вместо това съведе съдебни дела, до едно отхвърлени от Темида. Отказа да поздрави своя наследник, не започна процес по преход във властта. Отново и отново повтаряше своята истина. Аз съм президент на САЩ. На 6 януари събитията достигнаха точка на кипене. Скрит зад бронирани стъкла пред Белия дом, Тръмп призова своите привърженици да се отправят към Капитолия, където в този момент трябваше да бъде утвърдена победата на Джо Байден. Никога няма да се предадем. Никога няма да отстъпим. Няма да стане. Грозни сцени, които никой не беше очаквал да види в сърцето на Вашингтон. Петима загинали, десетки арестувани. Това не е протест, а метеж. С закъснение, Тръмп склони да призове привържениците си към спокойствие. Откраднаха ни изборите. От мен, от вас, от страната ни. Това бяха едни манипулирани избори, но не бива да играем тяхната игра. Трябва да има мир. Приберете се у дома. Седмица преди края на мандата му, той стана първия президент, подложен на 2 процедури по импичмент. Обвинението – подстрекателство към метеж. Днес по безспорен начин показахме, че никой не е над закона, дори президентът на Съединените щати. Макар и да беше невъзможно да бъде отстранен от власт броени дни преди да напусне Белия дом, Тръмп ще понесе последствията си за ролята си в штурма на Капитолия. Вероятният изход – забрана да се кандидатира на ръководна длъжност и край на кратката му политическа кариера. Провокатор. От начало до край. Обичан и мразен, Тръмп успя да накара 100 милиона американци да излязат и да гласуват. Ади, малко политици ангажират до такава степен вниманието на избирателите. И много малко предизвиква толкова крайни страсти също така. Междувременно, Тръмп вече пристигна в имението си във Флорида. Преди това обаче помилва десетки осъдени. Сред тях негов важен бивш съветник. На прощалната церемония във военната база Андрюс той пожела успехи на новата администрация и обеща да се върне под някаква форма.
Доналд Тръмп напусна Белия дом и се отправи към имението си в щата Флорида, без да дочака клетвата на наследника си Джо Байден. Той проведе прощална церемония във военно-въздушната база Андрюс край Вашингтон. Това бяха 4 изключителни години, каза Тръмп и намекна за евентуално завръщане. Винаги ще се боря за вас. Ще гледам и ще слушам. И ще ви кажа, че бъдещето на тази страна никога не е било по-добро. Желая на новата администрация голям късмет и големи успехи. Мисля, че ще имат големи успехи. Имат прекрасна основа да направят нещо голямо. Така Тръмп използва за последен път президентския самолет. Преди това помилва 73 души и смекчи наказанията на още 70. Сред помилваните е и бившият му съветник Стив Банън, обвинен в измама и злоупотреби със средства, събирани за строежа на стената по границата с Мексико. Президентски помилвания получиха и бившият кмет на Детройт, Куейн Килпатрик, който е в затвора за корупция, и бившият инженер от Google, Антони Левандовски, осъден за кражба на търговска информация. Новоизбраният президент Джо Байден присъства на църковна служба в Вашингтон часове преди клетвата, а преди това отдаде почет на 400 000 американски жертви на COVID-19 на церемония пред мемориала на Ейбрахам Линкълн. 400 светлини бяха запалени в памет на починалите от заразата. За да се излекуваме, трябва да помним. Понякога е трудно да си спомниш, но така се лекуваме. Важно е да направим това като нация. Затова днес сме тук, да си спомним за всички, които загубихме. Обичайно след църковната служба бъдещите американски президенти по традиция отиват в Белия дом, за да се срещнат с предшественика си. Това днес не се случи. Джо Байден пристигна направо в сградата на Конгреса. И сега към Цвети Йорданова в Вашингтон. Тя работи с оператора Владимир Богдански. Добър вечер за нас, Цвети. Добър ден за теб. Въпросът ми е да ни опишеш малко атмосферата като начало. В този момент какво се случва? Добър вечер, Ади. Добър вечер на нашите зрители от Вашингтон. Церемонията приключи преди около половин час, както и нашите зрители имаха възможност да видят наживо. Тук в National Mall в момента са останали предимно представители на всички световни медии. Нормално светът гледа в този момент към американската столица, където 46-тият президент вече встъпи в длъжност. Това беше една изключително необичайна церемония, но пък с нея беше спазена традицията, която се спазва на всеки 4 години от 1789 година, от клетвата на първия американски президент Джордж Вашингтон, както напомниха и ораторите от трибуната. Тук, вместо публика, както виждате зад мен, по цялото протежение на National Mall са поставени флагове на всички щати и американски знамена, които символизират близо 200 хилядите американски граждани, които при обичайни обстоятелства биха дошли за да приветстват своя нов лидер. Това не се случи. Американската столица е скована и блокирана от невиждани, наистина невиждани мерки за сигурност. За сметка на това обаче, тук на трибуната пред западната фасада на Капитолия все пак имаше и дух на тържественост и празничност. Джо Байден в своята реч след встъпването си в длъжност повтори своето най-важно обещание към американските граждани, дадено още по време на неговата предизборна кампания, а именно да бъде президент на всички американци, а не само на онези, които са гласували за него. Той не пропусна отново да отдаде почет на жертвите. 400 000 американци загубили живота си в последните месеци заради коронавируса. Нека да чуем още малко от думите на Джо Байден. Ако си подадем ръка, страната ще бъде по-просперираща, по-готова за бъдещето. За напред ще имаме нужда един от друг. Нуждаем се от цялата си сила, за да упорстваме пред тази мрачна зима. Нашия враг е, може би, най-тежкия и смъртоносен период на вируса. Трябва най-сетне да се изправим срещу тази пандемия като една нация. Трябва да спрем тази варварска война, в която се изправят червени срещу сини, селени срещу граждани, консерватори срещу либерали. Можем да постигнем това, ако отворим душите си, вместо да вкоравяваме сърцата си. Ако покажем малко толерантност и смирение. И ако влезем в обувките на другия, както би казала майка ми, само за миг.
Президента на всички американци обеща да бъде Джо Байден. Разбира се, въпросът е как се правят резки завои в политиката при едно така напрегнато, раздвоено общество. Това, което видяхме през последните дни, ни кара да мислим за това. Как ще продължи денят, Цвети? Какво следва от тук нататък? Да, само още два акцента, Ади, от речта на Джо Байден, която американците слушаха наистина в едно раздирано от разделени общество. Всички очакваха да чуят послания за помирение, за изцеление на раните от разделенията и от коронакризата. Другите думи, които светът вероятно очакваше да чуе на Джо Байден, бяха да сме част от света отново с силата на своя пример, а не с примера за своята сила. Това каза новият американски президент. Неговите най-спешни задачи, разбира се, са свързани с вътрешната политика. Казахме много пъти, поразената от коронакризата икономика, въвеждането на задължително носене на маски. Това ще бъдат първите му ходове на територията на федерални сгради и по време на междущатските пътувания. Той също така има план за миграцията, с който да помогне на над 11 милиона американци да придобият законно американско гражданство. Това са неговите спешни задачи, които той обяви в последните дни, че възнамерява да се заеме с тях. По отношение на политиката му на световната сцена, предстои да го видим какъв партньор ще бъде той за Европа, за Балканите, но това, което очакват всички, е той да се върне към традициите на външната политика на Съединените щати, водена преди идването на Доналд Тръмп. Така че всичко интересно тук предстои. Както знаете, няма да има парад. Вместо това ще има виртуални изпълнения, които ще бъдат събрани в едно голямо телевизионно предаване, наречено «Америка празнува». То ще бъде тази вечер излъчено в най-гледаното време на всички американски телевизии с водещ Том Ханкс и с изпълнения на големи звезди като Джон Бон Джови. Благодаря ти много, Цвети. Екипът ви продължава да следи това, което се случва в Вашингтон. Четем знаците. Те са много важни, включително и за Европа, както току-що чухме. Сега към коментарите от Брюксел. Европа отново има приятел в Белия дом, каза председателя на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен по време на дебат в Европарламента, посветен на встъпването в длъжност на Джо Байден. Председателят на Европейския съвет Шарл Мишел изрази надежда, че смяната на властта във Вашингтон ще протече мирно. Европейският съюз и НАТО очакват Байден да посети Брюксел тази година. Още за европейските реакции от бългийската столица. Десислава Апостолова. Управлението на Доналд Тръмп нанесе сериозни поражения върху трансатлантическите отношения. Това бяха най-дългите 4 години, казват в Брюксел. Сега Европейският съюз си отдъхва и се готви да подаде ръка на стари доверен приятел, какъвто е Джо Байден. През 2010 година Джо Байден, тогава вице-президент на Съединените щати, е посрещнат с аплодисменти в Европейския парламент. Европа не е толкова място, а идея. И аз съм тук, за да ви уверя, че президента Обама и аз вярваме в тази идея. Днес Европейският съюз се надява на ново начало в отношенията с Америка на Байден. След дълги 4 години Европа отново има приятел в Белия дом. Той ще застане до Камала Харис, първата жена вице-президент на Съединените щати. Това е историческо постижение и прави този ден много специален. Това ново начало в Америка е моментът, който чакахме дълго. Европа е готова за нов старт с нашия най-стар и доверен партньор. Според фон дер Лайен, връщането на Съединените щати в Парижкото споразумение за климата е силно начало на новите отношения. Европейският съюз иска и тясно сътрудничество в справянето с пандемията, в търговията и създаването на нови правила за интернет-гигантите. Брюксел се надява Байден скоро да посети Европа. Новите отношения между Европейския съюз и Съединените щати са амбициозни. Затова още в първия ден от мандата му искам да поканя президента Байден да посети Европа, за да участва в специално заседание на Европейския съвет в Брюксел, заедно с участието му в срещата на върха на НАТО. Искаме да работим заедно за по-силна Европа, по-силна Америка и един по-добър свят. Евродепутати подчертаха днес, че събитията в Капитолия на 6 януари трябва да послужат за урок и за европейските държави. Българският премиер Бойко Борисов поздрави във Фейсбук новия американски президент Джо Байден и неговия вице-президент Камала Харис по случай встъпването им в длъжност.
Борисов им пожела много успехи и изрази увереност, че ще бъдат добри лидери. Да видим и другите теми от деня. Инцидент в София. Възрастен шофьор блъсна майка с 2-годишно дете в ръцете на пешеходна пътека. Майката и детето са в болница с тежки травми. Лекарите се борят за живота на жената. Инцидентът е от тази сутрин в квартал Дружба. Шофьорът е на 76 години и е арестуван. Часът е малко преди 8:30. Мястото – участък с интензивен трафик в столичния квартал Дружба. По първоначална информация, майката пресичала тази пешеходна пътека, прегърнала детето си, когато били пометени от автомобил. Имаше подредени много полицейски коли и две коли, които бяха ударени на разстояние 15 метра. И само полицаи. Видях полицаите, когато са дошли, отбиха и отбит пътя тук. Пострадалите са откарани в столичната болница Света Ана. По-късно момиченцето е настанено в детската неврология в Пирогов. За съжаление, травмите им са много тежки. Жената е с черепно-мозъчна травма. А детенцето също има травма на главата. За срок от 24 часа е задържан шофьора на колата, блъснала майката и детето. А живеещи в квартала разказват, че и друг път са се случвали инциденти на този участък. Често се случват и такива инциденти. Имах приятел от този блок, удариха го там, на пътя и почина. Доста интензивен трафик. Никой не кара с нормална скорост. За съжаление, и резултат е на лице. Хубаво е да има светофар или поне да има легнал полицай. Под ръководството и надзора на Софийската районна прокуратура е образувано досъдебно производство във връзка с пътния инцидент. А във Варна другиран млад мъж извади въздушен пистолет на кръстовище след спречкване на пътя. Спорът бил за отнето предимство. Извършителят на хулиганската проява е задържан. Установено е, че в момента на ареста той е шофирал лекия си автомобил след употреба на наркотици. Повдигнато му обвинение за хулиганство на пътя. То се наказва с лишаване от свобода до 3 години. Безотговорност и после късмет. 42-годишна жена от Кюстендил оцеля, след като прекара повече от 30 часа при минус 20 градуса на 2300 метра надморска височина в Рила. Намерена от планинските спасители по клин и с обикновени боти, без никаква екипировка за тежки зимни условия. Бързо е транспортирана за лечение в Пирогов и приета с тежка форма на измръзване. По разказа на планинските спасители, жената е пристигнала в хижа Седемте рилски езера в понеделник и обяснила, че ще се отправи на поход в планината към по-стара хижа. На следващия ден сутринта все още не се била върнала в хижата и спасителите се отправили по маршрута, описан от нея предния ден, за да я търсят. Открили я около 14 часа в безпомощно състояние в основата на връх Харамията. Според планинските спасители, жената е оцеляла, защото не е заспала. 20 години затвор за мъжа, който уби жена си, едногодишната си дъщеря, преди 3 години. Виторио Александров ще излежава наказанието си при първоначален строг режим. Убийството през есента на 2018 предизвика широк обществен отзвук. А присъдата днес възмути присъстващите в залата, които определиха като крайно несправедлива. Прокуратурата протестира незабавно присъдата пред апелативния съд. Виторио Александров чу, че за убийството на жената, с която живеел на семейни начала Дарина, и на дъщеря си Никол, ще лежи в затвора общо 20 години. При първоначален строг режим. Това отсъди съдебен състав на Софийския градски съд, председателстван от съдия Иван Коев. Виторио, как приемаш присъдата? Справедлива ли е тази присъда? Получихте ли справедливост според вас? Защо мълчите? С присъдата си съдът прие за доказано, че на 29 октомври 2018 година около 14 часа в дома им в столичния квартал Надежда, Виторио е убил Дарина с два изстрела в главата. Същия ден, само че късно вечерта в изоставена постройка край София, по същия начин отнема живота на едногодишната си дъщеря Никол. Как възприемате тази присъда? Справедлива ли е според вас? Може ли да се намери справедливост за две убийства? Очевидно е несправедлива присъдата относно така определеното наказание от този състав на съда. Продължаваме напред. Има и по-горни инстанции. Явно с българските институции беше по-важно публично да обяви, че убийството на
двама човека, живота на двама човека, на едногодишно дете, струва 20 години. В края на делото Виторио призна вината си за двойното убийство. Предсъда обясни, че с Дарина имали проблеми във взаимоотношенията си заради нейните родители и бил подлаган на турмоз от баща й. Родителите обаче описаха съвсем различна картина. Жертвата била подлагана на редовно домашно насилие от страна на Виторио. Нямам обяснение. Едва ли има нормален човек, който може да си обясни. Вярваме в институциите, но това... Нямам обяснение просто, съжалявам. Не е честно да ви кажа, в последните години нямам вяра на институциите. Е, затова са тези убийства, защото всеки един убиец е оправдан. Като неправилна, незаконосъобразна и несправедлива, присъдата беше определена и от прокуратурата, която е протестира още час след произнасянето й. Според държавното обвинение, Виторио Александров е с висока степен на обществена опасност. Действало е хладнокръвно и хладнокръвно е причинил умишлено смъртта на 23-годишната жена. Легнало е да спи с дъщеря си и при идването на органите на реда, хладнокръвно и умишлено е застрелял. Детенцето на една годинка и една седмица и е била в безпомощно състояние. Тя е спяла. Пред следващата инстанция прокуратурата отново ще настоява за доживотен затвор без право на замяна. Със същото искане присъдата ще обжалват и родителите на Дарина. Трима от обвиняемите по разследването за злоупотреби с отпадъци срещу братя Бобокови се признаха за виновни. Сключва споразумение за присъдите си, това научи по света и у нас. Освен Бобокови, обвиняеме и бившия заместник министър на екологията Красимир Живков. Именно той е сочен за организатор на схемата. Габриел Савов, Васил Богданов и Айгюн Еминов са признали вината си и са сключили споразумение с прокуратурата. Предстои утре специализирания наказателен съд да ги одобри, като определи наказанията. Савов е бивш началник на регионалната здравна инспекция в Плевен, Богданов – бивш управител на завода за акумулатори Момбат, а Еминов е управител на фирма за съхранение на отпадъци в индустриалната зона на Плевен. Там в началото на 2020 година бяха открити големи количества отпадъци, внесени от Италия. И политически новини. Всички партии без БСП в правната комисия на парламента подкрепиха на първо четене идеите на управляващите да дадат възможност на карантинираните и на хората в болниците да гласуват. С промяна в закона за извънредното положение се задължава Централната избирателна комисия да приеме правила за организацията и гласуване на вота по време на пандемия до средата на февруари, или това са 50 дни преди изборния ден. БСП обвини управляващите, че вменяват на ЦИК несвойствени правомощия, като я задължават да изготви правила за подвижните урни и да гарантира здравето и живота на хората. Аргументират се, че комисията не е здравен орган. Законопроекта ви е неясен, неточен и не само, че не помага, а най-вероятно ще се откаже вреден, поставяйки Централната избирателна комисия в ситуация, която тя обективно не може да изпълни и оттам опорочавайки целият процес. От ГЕРБ контрираха, че като искат Министерски съвет да организира изборите, на левицата трябва да се напомни, че и по време на комунизма не партията е правила това, а комисия. Не беше натоварен управителният орган на Българската социалистическа партия, а Централната комисия за произвеждане на този пряк избор. Моля да напомните през всичките тези години, кой трябва да зададе рамката за провеждане на всяко едно действие по време на изборния процес. Според Обединени патриоти, БСП ще са против и ако кабинетът организира изборите. Ваше място, първото нещо, което ще кажа, е, че изборите са манипулирани и са нечестни. Започвам да се мисля, че за съжаление, вие си търсите оправдание за евентуална загуба на предстоящите избори. ДПС ще подкрепят промените с леки корекции. Считаме, че мерки трябва да има и Народното събрание трябва да приеме мерки. От БСП утре ще внесат предложения за промени в изборния кодекс в посока изчистване на избирателните списъци от мъртви души и видеонаблюдение при отчитане на резултатите от вота. И още от страната. Оборудване от проекта АЕЦ Белене може да се използва в АЕЦ Козлодуй. До 10 години България може да има изградена нова ядрена мощност. Това стана ясно след като правителството гласува доклад за възможен 7-ми реактор в АЕЦ Козлодуй. След като на 14 октомври миналата година кабинетът даде зелена светлина, АЕЦ Козлодуй е водила разговори за нова ядрена мощност с 4 американски компании, включително Westinghouse. Както всеки голям проект, и този не е лесен, това е едно 10% от брутния вътрешен продукт на страната, но при дисциплина, при добра организация, до 10 години ние можем наистина да пуснем един нов
блок. Площадка номер 2 в АЕЦ Козлодуй е лицензирана от Агенцията за ядрено регулиране. От страна на Уестингхаус е потвърдено и съответно заявено, че те ще подкрепят реализацията на седми блок на АЕЦ Козлодуй с наличното оборудване, което ние притежаваме от проекта АЕЦ Белене. Доклад на експерти одобрява строителството на седми реактор с оборудване от Белене, като забавянето и непредвидените разходи ще са най-ниски именно при този вариант. Забавянето по проекта би било между година и две, според изпълнителния директор на АЕЦ Козлодуй, а непредвидените разходи 15%. След седми реактор ще се върви и към строителството на 8-ми, обяви и премиера Борисов. Това са изключително важни инфраструктурни проекти, които гарантират и националната сигурност, енергийната сигурност, диверсификация. Освен това използват и платеното от държавата и данъкоплатците оборудване. И в същото време, мисля, че след седми ще отидем и на 8-ми реактор. Не е ясно дали това решение би означавало край на проекта АЕЦ Белене. Правителството отпусна 2 милиона и половина лева за образователна инфраструктура в Благоевградско. А коментарът на премиера е, че инвестицията се прави без оглед на партийната принадлежност на кметовете. Бяха отпуснати и близо 2 милиона лева за 6 значими археологически обекти. С три ключови енергийни проекта България работи усилено по инициативата Три морета. Три морета е политически проект на 12 страни членки на Евросъюза, лансиран през 2016 за интеграция на страните между Балтийско, Адриатическо и Черно море. България разширява газохранилището си в Чирен, строи интерконекторите със съседните страни и участва в терминала за втечнен газ в Александрополис, напомни премиерът Борисов пред министри. Тази седмица стартира обществена поръчка за доставка на оборудване и изграждане на интерконектора с Сърбия. България може спокойно да каже вече, че газовия хъб Балкан го има и ние като основен и разпределител в тази сфера. По инициативата Три морета, Чирен с тези интерконекторни връзки с терминала за втечнен газ, България на практика вече усилено работи по стратегията Три морета. Докато другите още говорят, ние вече строиме, изграждаме и върват обществените поръчки. А президентът Трумен Радев се срещна с изпълнителните директори на Българската банка за развитие във връзка с домакинството на страната ни на инициативата за подобряване на регионалната, транспортна, енергийна и дигитална свързаност Три морета. В края на миналата година банката се присъедини с още 20 милиона евро към инвестиционния фонд на инициативата. България ще работи за подобряване на процеса по взимане на решения в рамките на Три морета, подчерта Румен Радев и допълни, че обществото трябва да е информирано за критериите, по които се определят печелившите проекти. Напредъка на газовите инфраструктурни проекти бяха част от темите, които премиерът обсъди и със сръбския външен министър Никола Селакович, който е на посещение у нас. Първият дипломат се срещна и с президента Румен Радев. Конкретни стъпки за ускоряване на двустранните взаимоотношения бяха договорени по време на разговорите му с българския външен министър Екатерина Захариева. Повече сега от Николай Минков. Ключовите за двете страни проекти като автомагистрала Европа, газопровода Балкански поток и изграждането на газовия интерконектор обсъдиха премиерът и сръбския външен министър. Борисов подчерта, че въпреки пандемията активната работа продължава, тъй като тези проекти са от изключително значение за свързаността, инфраструктурното и енергийното сътрудничество между двете държави, региона и Европа. На срещата между външните министри Захариева и Селакович бяха набелязани конкретни стъпки за задълбочаване на двустранното сътрудничество. В края на тази година ще се завърши и последния кратък участък от магистралата между София до границата. Двамата днес се разбрахме да се фокусират ресорните министерства върху отварянето на нов граничен пункт на север от Стара планина. Сръбският външен министър акцентира върху решимостта на Белград да повиши икономическото благосъстояние на западните покрайнини. В две гранични области, в които живее българско национално малцинство, Бабушница и Димитровград, открихме две свободни митнически зони. В момента завършваме тяхното инфраструктурно оборудване. Той благодари за подкрепата на България по време на пандемията. Използвам възможността специално да благодаря на колежката Захариева за помощта на Министерството на външните работи за осигуряване на зелените коридори, за евакуирането на нашите граждани, които през българските летища успяха да се върнат в Сърбия. България осигури
висококачествени защитни облекла за вашите доктори в началото на кризата през пролета. Вие много съдействахте на българското правителство и на българските граждани, които трябваше да се приберат през Сърбия за България. По-късно Селакович бе прият от президента Румен Радев. Държавният глава изрази задоволство, че всички поети ангажименти от сръбския му колега Вучич при посещението му в западните покрайнини се изпълняват. И по отношение на вписването на женските имена, и по отношение на повишаването на финансирането на медиите и на благоустройството на региона. Вярвам, че с създаването и поддържането на всички необходими условия спрямо нашето национално малцинство ще допринесе и за достойната интеграция на Република Сърбия в Обединена Европа. Посещението на Селакович у нас е първото на сръбски външен министър за последните 7 години. В сръбската делегация присъства и съпругата на президента Вучич, която е дългогодишен дипломат във външното министерство на западната ни съседка. И към един проблем, който засегна ежедневието на много софиянци. Надигане на релсовия път е причина за спирането на метрото по третата линия между станциите Театрална и Хаджи Димитър. Това обясниха от столичния метрополитен. В участъка влаковете не се движат от вчера следобед. Проблем за трасето се оказват подпочвени води, наличието на които беше установено още при проектирането на линията. Затова и сроковете за пускането му се удължиха няколко пъти. Първото очакване беше стартът на експлоатацията да бъде даден през есента на 2019. Но беше отложен за края на годината. Наложи се обаче и още едно удължаване до пролетта на миналата година. Кога обаче ще бъде отстранен проблемът и кога ще приключи проверката? Отговорът търси Гергана Гайдарова. Тази сутрин част от софиянци, които ползват столичното метро, се чудеха дали ще им се наложи да променят обичайните си маршрути. Причината – от вчера следобед по третата линия на метрото не се движат влакове в участъка от станция Театрална до станция Хаджи Димитър. Метрото ли? Да, добро утро. Добро ден, на къде ще пътувате? Към Красно село. А знаете ли в другата посока, че има проблем? Не. Да се връщам ли? За днес не знам, аз не го ползвам редовно, но по принцип няколко пъти, откакто е открито, стават наводнения и го затварят за известно време. Този път причината за затваряне на станция Хаджи Димитър, която беше открита преди 5 месеца, е надигане на релсовия път с повече от 5 мм. Все още се изясняват причините за това. В близост се намира Перловската река. Още по време на строителство тя провокира веднъж там строителство, но не можем да кажем. Най-вероятно от обилната вода при големите валежи в реката може да има допълнително напояване на почвата. Подпочвени води спряха за малко строителството на третата линия на метрото още през ноември 2019. Това доведе до поредното закъснение на пускането на новите станции. Но тогава маршрутът на строящата се линия не беше променен. Кога ще бъде отстранен сега появилия се проблем и какви точно са причините за него, ще стане ясно след като релсите в участъка бъдат демонтирани. А утре се очаква и обяснението на проверяващите за аварията. За сега връзката между двете станции ще продължи да се извършва с автобуси, които тръгват от спирка Театър София. Следим на живо през цялото време това, което се случва в Вашингтон, където церемонията по встъпване в длъжност на новия президент, демократа Джо Байден, продължава. Би следвало в този час президентът Байден и вицепрезидентът Харис да получават подаръци от политическите лидери. Малко по-рано Байден подписа и политическите си първите политически документи. Вече и формално, като новия президент на Съединените щати стъпи в длъжност. Очаква се и тази размяна на подаръци да замести традиционния обяд след инаугурациите. И тя се провежда в ротондата на Капитолия. Ще се върнем към това след малко, при нужда, при нещо ново. Сега за ваксините. Реалистично е масовата имунизация да започне в края на април,
ако бъде одобрена ваксината на AstraZeneca. Това заяви главният държавен здравен инспектор Ангел Кунчев, малко след като му бе поставена първата доза от ваксината на Pfizer. Във връзка с разхлабването на мерките, той коментира, че диалогът с представителите на бранша на заведенията е тежък. Две са спорните точки и доколко часа ще работят и от кога да бъдат отворени. Но се надява на компромисно решение, както и да не изпълнят заплахата си да отворят, въпреки всичко, на 1 февруари. В четвърта фаза, когато всеки, който желая, се записва при своя личен лекар и прави ваксината, то това е най-масовата фаза. Включително и хора, които пък не са здравно осигурени и нямат личен лекар, за тях пък ще осигурим възможност да се имунизират при екипите на районните здравни инспекции. Тъй, че това е фазата, в която на практика всеки, който реши, ще може да се имунизира. В началото на следващата седмица ще бъде обявено кога точно тръгват на училище 7, 8 и 12 клас, каза днес просветния министър Красимир Вълчев. Те ще се редуват на две седмици с другите ученици. За сега няма причини да се отменят външните оценявания след 4 и след 10 клас, каза още Вълчев. Но ако ситуацията стане кризисна, винаги има вероятност и да не се проведат, допълни той. Вече 23% от учителите и 30% от университетските преподаватели са обявили, че искат да се ваксинират. Имунизацията им ще започне веднага след като в съответната област приключи ваксинирането на първа група – медиците. 313 училища в страната пък ще удължат първия си учебен срок заради невъзможност за ефективно обучение при онлайн условия. Всички училища са класифицирани като такива с концентрация на деца от уязвими групи. Две седмици те са го избрали това през декември месец да удължат първия си учебен срок, респективно учебната година, тъй като през декември месец имаха дейности по интереси. Българската национална телевизия предложи размяна на програми и филми на обществената телевизия в Република Северна Македония. Трима членовете на управителния съвет на БНТ бяха в Скопие по покана на Мариан Цветковски, директор на обществената телевизия на югозападните ни съседи. Делегацията на Българската национална телевизия предложила на колегите си в Скопие в тяхната обществена телевизия да направят седмица на България и съответно пък БНТ да направи седмица на Република Северна Македония. Предложен е и договор за сътрудничество между двете медии. Размяна на културни програми, защо не и на сервизна информация, нещо, което ще бъде много интересно, защото знаем, че всички живеем по един и същи сходен начин. Голямо е движението между България и Македония и в двете посоки. Веднъж можем да пристъпиме со размена на програма во делот на промоција на туристичките убавини на двете држави, на културните вредности на двете држави. Обществените медии в региона трябва да направят така, че да знаем повече един за друг, за да живеем по-добре един с друг, е посланието, което е изпратил генералният директор на БНТ Емил Кошлуков. Една идея на генералния директор господин Кошлуков е създаването на балкански хъб, който да обедини по един или друг начин телевизиите от България, Гърция, Кипър, Сърбия, Румъния и така нататък. Тема в разговорите е и независимото и устойчиво финансиране на обществените медии, което да не зависи от политическата конюнктура. Те проблемите предполагам, че са сходни в региона на обществените телевизии. Една такава информация би довела до по-лесен начин да се идентифицират проблемите и как да се решават. Предстои делегация на обществената телевизия на Република Северна Македония да гостува на БНТ. За финансовите и търговските промени след смяната на властта продължаваме в Бизнес БГ веднага след новините. А след това ви предлагаме филмът «Битката за душата на Америка», който обобщава картината на най-необичайните избори в новата история на Съединените щати, променена от последната турбулентна година. Това е разказ на специалните ни пратеници там. А сега отново се връщаме към Вашингтон с картина на живо и церемонията по връчването на подаръци към новите президент и вице-президент на Съединените щати. Тази церемония замества традиционния обяд след инаугурацията, а това, което ще последва, е преглед на войските. Кадрите, които виждате в момента, са от ротондата на Белия дом. Джо Байден и Камала Харис днес встъпват в длъжност. И става домакини на Белия дом. Така се разделяме за всичко ново. Ще ви информираме, разбира се, в късната ни емисия, както и на нашия сайт.